телевизия Европа, свободна зона, ще си говорим за поредния брой на списание Култура. Това е шести брой. Неговия главен редактор Тони Николов е мой гост, както обикновено. Установихме една такава много творческа традиция броевете на Култура да ги представяме. Този път обаче има нещо, което може би е време, успоредно с надничането в замисъла, в цялостната философия на броя, да поговорим и за кухнята, как се прави. Това за сигурно си давате сметка, когато виждате един такъв продукт. Сложността на темите, интелектуалния коефициент, на първо прозрението, къде да насочиш творческо внимание, как да организираш не просто един материал, а цялата система от материали, които поръчваш, за да оформят духа, облика на даден конкретен брой. И като се замислим, всеки брой е различен като водеща тема от предишните. Например, имаме за театър, имаме за литератури, имаме сега Венецианското биенале. Изобщо много любопитно. Тук имаме материали на Владимир Левчев, на Исмаил Кадаре, една негова повест, част от която е препечатана. Йозеф Куделка, един световно известен фотограф, станал световно популярен с това, което е снимал по време на Пражката пролет. Актрисата Снежина Петрова, просто нещо, което уникално хрумване да влезе в ролята на Медея в едни необичайни обстоятелства. Ето първо ще ви го покажа, за да го видите. Това е броя. И след което казвам добре дошли на Тони Николов. Добър ден. Добър ден. Кръговото време и културите, така съм си озаглавил производно от това, което Владимир Левчев е написал за кръговото време, но наистина да започнем с... защото по някакъв начин кръговото време и културите и получава доказателства и чрез структурирането на един такъв брой. 58-мо Виенско биенале, една традиция, изведнъж вие се сещате и търсите, откроявате нещо, което е качествено ново. Той като, тъй като миналия път си говорихме за Умберто Еко и Умберто Еко има едно прочуто есе за историка като детектив. Трябва да вървиш по дирите, но не само назад, а така да се каже, конструираш културата като археология на случващото се време. Нали? Когато правим броевете, разбира се, че ние напред мислим какво ще се случва. И трябва да го имаме предвид. Няма как. Иначе не можем да реагираме. Биеналето беше ясно, че ще се случи. Т.е. трябваше да има специален пратеник, Диана Попова, която да напише за нас, да знаем кои ще бъдат заедно с нея една група от фотографии, Калин Сарапионов, Лъчезар Бояджиев, те ни помогнаха със снимки. Нали, всичко това да бъде организирано и обмислено. Българско участие, България беше отсъствала дълго време от биеналето и най-сетне се появи. Разправи около него, така ли трябва да бъде разказа за това нещо, как се вписва и съвременното изкуство, което мнозина свързват с класическото, но тук не е въпроса вече за красивото. Проблем с съвременното изкуство е социалното, политическото, разреза на събитията и всъщност от самата корица, може би си знаят и зрителите какъв е, и слушателите какъв е този плаш, а всъщност това е гран-прито на Венеция, да каже, че всъщност латвийци застават, насипва се пясък в тези пространства, на един от дворците на биеналето. Да. Доброволци, латвийци отиват и всъщност това е размисъл върху съвременната култура на лежерността и дори отказ от нея, защото те демонстрират, че всъщност ние прекалено мислим за почивката и развлекателното и свободното време, а не мислим като че ли за нещо друго и всъщност то има дълбок социален смисъл. Опера Буфа наричат те това нещо, пародирайки Маяковски. Мистерия Буф. Да. Всъщност, ако се... замислим, няма ли точно по това направление едно
много сериозно разминаване между световната културна тенденция да се вплита все повече социалното, политическото като актуално и българското направление на търсения. Имам чувство, че у нас наблюдаваме в много по-голяма степен един дори демонстративен опит за скъсване с... съвременно? Да. През последните години не е точно така. Значи България има големи традиции в съвременното изкуство вече. И ние виждаме, че нашите представители, ето много интересно, един е Лазар Лютаков, живее в Виена, Рада Букова живее в Париж. И всъщност как те съчетават, когато те представиха проектите си, у нас избухна голям скандал, ако си спомняте, нали, както винаги, нали, има жури, има защо точно тези, не може ли други, не може ли такива, как те ще се впишат. И те, забележете, както разказва вътре в материала Диана Попова, нашия специален пратеник, всъщност те са изложени, Рада Буква прави едно фиброво стъкло и зелени плоскости, а Лазар Лютаков отлива едни чаши, вътре с мехурчета, малко в стила на социалистическите тези големи стъклени чаши и това се слага в пространството на едно палацо от 17 век. И всъщност, обаче, тъй като замисъла на големият куратор на, това, на тази година Биенале, то е една фраза, която Вера Мутафчиева много обичаше, трудно да се живее в интересни времена, нали, китайската да, пословица, да. Всъщност живот в интересни времена е живот в едно трудно време. Не? Всъщност те говорят за чупливостта и крехкостта на всичкото това нещо, което го има, ако искате социалистическия кич, неща, от които ние излизам от нашата конкретна ситуация и те го показват огромен успех, трябва да кажа, имало тълпи от желаещи, нали, и Венецианското биенале прочетох различни статии, българския павилион има една много добра оценка, това също е много интересно. И все пак елемента политичност е свързан с нещо, което е отминало и то вече отдавна отминало. А липсва тази гореща, парлива съвременност днес? Тя липсва. Значи в Защо другите... всъщност липсва? Тази чувствителност, тя е много трудно да влезе в българското изкуство. Вижте големите скандали при нас, кои прави впечатление, има отново скандал с миналото. В момента големия дебат за българското изкуство, говорим, се свърза с едни фалшификати, нали, на класически български автори. Това е пак част от нашето настояще. Да. Забележете как интересно се конструират нещата. От една страна ние фалшифицираме миналото си. Ако си спомняте, когато представихме първия брой на списание Култура, далечното и миналата година септември, имахме интервю с един много голям български изкуствовед и голям познавач на авангарда Андрей Наков от Париж, който е професор в Париж от дълги години, живее много отдавна, емигрирал още по времето на комунизма. И то беше озаглавено «Фалшификатите разрушават нашата памет». И той разсъждаваше най-големия проблем на съвременното изкуство. На днешното изкуство. Не да, съвременното, да. Въобще на днешното изкуство. Защото предишния ни брой за Леонардо, ние говорихме за това, Леонардо има 30 картини. Една от тях, нали, Спасителя на света, която катарци са купили, всъщност е вероятно фалшификат. Да. Ние живеем сред фалшификатите. Това също е... Те са част от културата. Умберто Еко много би се зарадвал от тази перспектива. Той смяташе, че фалшификатите за втория живот на културата. На велики. Има много дълбочина в това, защото фалшификата понякога не просто е втори живот, той може да бъде парадокса на автентичността. Парадокс е, че много хора научиха за съществуването на редица художници от българския модернизъм и авангард, благодарение на скандала за фалшификатите. Скандала. И това прави тези разкази, изведнъж започнаха да има медийни разкази за тези автори, които иначе не са ясни. И така много хора научиха много за историята на авангард. В този смисъл, всеки такъв конфликт е полезен, разбира се, което не означава, че трябва да живеем с фалшификати и да се радваме от ситуацията. А съвременното изкуство поначало разиграва ситуации, то затова прави инсталации, задава контексти. Ние виждаме, тъй като днес се навършва годишина от... 50 години от стъпването човека на човешки крак на Луната. И имаме няколко, да. Имаме две инсталации космически в този нов шести брой на списание Култура. Ние разказваме за сирийския космонавт, който е вписан в проекта, в съветския проект тогава на Мир 86-та година. Какво се случва с него? Как това минава през кризата в днешна Сирия, този разказ? И обратното, първият афроамерикански космонавт Лоренс, който е бил обект на страхотни расистски атаки в Съединените щати. Всъщност негова холограма има на входа на Джардини, един много голям проект, заснет от Калин Серапионов. Ние всъщност предлагаме на читателите да го видят. Разказваме тази история, ето как съвременното покоряването на пространство е част от съвременното изкуство и осмисленето. Добре, сега вече обаче наистина, защото искрено се заинтригувах, а
и на зрителите и слушателите ни ще бъде интересно. Вие знаете за събитието Биенале в Виена, нали, което... В Венеция. Организирате екипи, как да бъде подреден материала и така нататък. Какво представлява обсъждането обаче за цялостния брой темите, които проистичат по-натам? Как организирате дискретната кореспонденция или контекстуализация, нали? Биеналето във Венеция е отварящата тема, а другите неща, които също подготвяте за този брой, което е адски трудоемка работа. Много трудно, особено като един малък екип. Имаме двама редактори свън мен и всъщност и Людмила Димова и Димитър Анчерна вършат огромна работа, защото всеки имаме редица теми, ни обсъждаме, много автори също ни се обаждат. И в същото време ние мислихме как тази тема може да продължи с тези материали. Размисъл върху кръговото време и цикличното време на Левчев. Интервюто с Робърт Шпеман, един много голям съвременен мислител, да, който пък от друга довършва, ето, почина в края на миналата година, ние го знаем, нали, представили сме го християнство и култура, но той в България не е известен. Той е, може би, те го наричат другият Хабермас, ако Хабермас е нещо за ляво-либералната, за християнско, християн-демократическата, така да кажем, вълна в Германия, и то в неговите интерпретации на Кант, Робърт Шпеман е едно изключително име. Изключително име с работите си по биоетика, с осмисленето си на просвещението, с много критичен поглед към проблеми като абортите, към ЛГБТ и общността, нали? Като той, нали, непрекъснато влиза в един конфликт и обяснява, той отстоява идеите за естественото право и човешката природа, и то с много провокативни статии. Но това означава, че сядвате трима души екип и си казвате: Венецианското биенале е откриващата тема, това е водещата тема и прозореца към броя. В кореспонденция с тази тема ще бъде Владимир Левчев, да, или първо измисляте темата и не, той, името, в случая той ни се обади, той ни предложи, него, ние видяхме кореспонденцията между това, включихме материала на Шпеман, междувременно разбрахме, че излиза текста на Кадаре, който по много интересен начин, пък ето идеята за хрониката и времето. И за... Аз тази новела наистина ме разтърси, която я препрочетах отново, когато накрая той обясняваше как от камъни и дърво правим град, а това е политика, нали, герой разсъждава, и всъщност така градим къщи, но пък града окупиран, и какво е разликата между свободен и окупиран град, пита Кадар. И всъщност той затваря един голям проблем, с който ние друг път сме обсъждали вас, Балканите, ситуацията на Албания, как се променят или не се променят нещата. Свободен и окупиран. Това е уникално. Финала наистина е уникален. След което имахме Куделка, разбрахме, че Куделка идва. Даже до последно се съмнявахме дали големия Йозеф Куделка ще стъпи на българска земя. Той е изключително дръпнат и опърничав човек на едни години над 80. Той дойде, не дава интервюта, намерихме го в Софийска градска галерия, успяхме да ги зададем на спора между различията. Той говори един особен френски, не говори чешки. И в крайна сметка и този разговор стана. Междувременно разбрахме, че пък в България ще бъдат показани фотографии на Вивиан Майерс. Една загадка, защото в съвременната фотография има не просто намерени фотографии, ами заличени неизвестни автори. Беше показана изложбата, трябваше да възстановим и нейния жизнен път. Разбрахме, че Снежина Петрова междувременно прави проекта си. Тя от дълго време го подготвя в Медея. Той се случва в Пловдив с деца от гетото, с различни общности. Как децата, и така го заглавихме на културни, нали, на тези подпори с гетото. И ето как, нали, от преливане от тема в тема, всъщност той броя си... Колко време отнема, защото това... Аз си го представям, сяда една група, почва да мисли. Първо, това е нещо много особено. Особено когато става дума за такъв тип продукт. Степента на отвлеченост е така много висока. Започвате да разсъждавате. Няма ли риск в един момент да се откъснете от един много особен модел на реалност? Правите си брой, който само вие да разбирате и да усетите. Ето, от това гледаме да избягаме, но като ги нареждаме броевете и за назад ги подреждаме и виждаме, че те остават и всеки един от тях задава един отрязък от време. Абсолютно. Да, той задава отрязък от време и по него, защото, нали, ние всъщност в момента в Фондация Комуните се дигитализира и стари броеве на вестник Народна култура от 50-60 години още. За назад ние виждаме все пак по това ще се чете историята на българската култура и изкуство.
Нали, това да. Остава. Това в крайна сметка остава. Така че трябва да ги има актуалните рецензии на книги, които са излезли, актуалните рецензии на театрални постановки, на музикалния живот. То няма иначе къде друго да се прочете това нещо. И то трябва да бъде всичкото, да прелива от тема в тема, да бъде събрано в едно. Да, и всеки брой, след всеки брой се получава едно наистина като снимка на културното време. Точно това трябва да бъде, да. И да бъде и поле за дискусии, едното да прелива в следващото. Не е лесно, не е лесно, наистина. Бих казал, че е доста трудно и изисква огромна степен познание в детайли, познаване на българска и световна култура. И същевременно портал Култура, защото ние имаме електронен всекидневник, нали, да. Ние там върви ритъма, така че възможността между хартиеното тяло и електронното да преливат, нали, ни дава много възможности. Пауза за новини и след това продължаваме разговора.